Националният фестивал Детска мелодия на годината ви кани на гала концерт за избор на песента на децата на България за 2019 година. Ще видите и чуете прекрасните изпълнители на финалните 14 песни. Ще ви срещнем с изявени деца, танцори, певци, артисти и музиканти. Не пропускайте големият празник на малките таланти на България. Велико Търново, 21 март, 17 часа, Дворец на културата и спорта. Очакваме ви!